Ако искате да си закупите компютър или периферия от сайта на GIMAS, може да използвате промокода ми Бомбата за 5% отстъпка. Така помагате на мен и на канала ми. И какво става, хора? Вие сте с поредния епизод в сървъра Exotic SMP и в днешния епизод ще ви покажа замъка, който го направих и след малко ще бъде напълно завършен в самия клип. Може би от 3 или 4 стрима насам постоянно го правя. И надявам се вече в самия клип да е напълно завършен, за да мога да го видите. С дефалт текчър пак съм, защото по-ясно се вижда самия кълбълстон, в смисъл детайлите с самия кълбълстон, който има по замъка. Защото с моя текчър пак, знаете, кълбълстона не се вижда много хубаво. Но, разбира се, накрая на самия клип ще го покажа и с моя текчър пак. Ако сте забелязали, момента снимам с 180, 190, 200 FPS, което е мега яко, защото снимам с OBS Studio. Направил съм го на 60 FPS и 15 000 битрейт. Мисля, че 15 000 битрейт е напълно достатъчно, 720p, 60 FPS клип, надявам се, за да не е много размазан и така нататък. Също така надявам се и да се чува хубаво микрофона, с който говоря, а да не чувате самия вентилатор под лаптопа как работи. Тоест, надяваме се се на по-хубаво качество и по-хубаво качество. Разбира се, не е 1080p, нали, качество, но самия ми дисплей не е такъв, за съжаление. Така че и дори да го снимам на 1080p, няма никакво значение просто. Така, какво остана да направим по този замък? Остана единствено да направим ето този покрив, който виждате тук. Виждате, от тази страна е направено. Само че трябва още малко да се отдалеча. Между другото, мега яко е да играеш на 180-200 FPS, просто не ти лагва като снимаш. Няма FPS дроп, мега якото е просто, няма да си не представя колко е яко. Да, казвам, напълно завършен е самия замък, просто стане ето тук този покрив да се направи като този. Мисля, че тези материали, които са в инвентарите ми, ще са напълно достатъчни, надявам се. Също така трябва да се освети по самия замък, защото много мобове се спамват, не е осветено. Тук е само отдолу самия пот е осветено. Трябва и горе местата, които може да се разхожда човек, да се осветява. Също така и остана стълби да се сложат. Тук имаше врати, сега ги няма вратите, някой ги е чупил. Не знам какво е станало, тук трябва да слагат стълби, за да може да се отива горе към кулата. Също така и от другата страна. Тук пода трябва да се смени, най-вероятно ще бъде от някакъв вид дърво, най-вероятно, или може да е мешено нещо, да кажем от кълбълстон, стоунбрейк и гравел, нещо, не знам, ще го измислиме. И така, нека да се качваме горе сега. Също така трябва да се поправям тулсовете, те са, виждате кирката почти на такова, чупен лъка, сета, замина на кино. Постоянно PvP-та правиме тук около замъка. Най-вероятно този замък ще се ползва като за PvP. Само ако мога сега да скача тук горе. Хоп, ех, не можах. Е, няма да мога, значи. Така, взимаме стълби, само да видя как беше. Да, тук слагаме стълби. Пак така. И тук вече обръщаме. Така абсолютно по същия начин. Нарочно ставих тази кула, за да има нещо да правя в самия клип, не за друго. Постоянно в клиповете само показвам нещо, а нищо не правя като цяло. И викам този път. Ще оставя нарочно тази кула, нали, покрива поне, за да мога да направя в клип. Защото като цяло не обичам да правя таймлапсове, трябва да инсталирам мода и така нататък. Знам, че хубаво се получава с таймлапс, но мен лично не ми кефът този крипър направо. Издаде багажа. Хедшот му направихме. Така, не забравяйте долу под клипа в коментарите да коментирате дали качеството на самия клип е хубаво, въпреки че е 720p, нали. Много е важно за мен дали харесвате качеството на клипа, когато снимам с OBS, и си харесвате повече, когато снимам с Fraps.
Цялата работа просто е заради самия FPS, за да няма в клиповете FPS дроп и да може да ме чувате хубаво на микрофона. Тук трябва да правим така. И пак продължаваме с стълбите. Стълбите надявам се да стигнат. Този клип най-вероятно ще го гледате четвъртък. По принцип знаете, аз в екзотика снимам петък, но този клип ще го кача най-вероятно четвъртък, за да може да го гледате четвъртък и петък, т.е. в петък няма да има клип. Да може два дена да мога да се гледа клиповете малко в екзотика, защото виждам, че няма никакво гледане, не знам защо така. Канала ми лека по лека умира, т.е. това е ясно, не знам какво случва, какво съм направил толкова, но това е очевадно просто. Много малко гледане имам напоследък и не мога да разбера каква е причината. Явно хората са разбрали, че съм голям сел аутер и че снимам клиповете за пари, може би. не знам просто каква е причината, но ако разбера, ще е много добре. Тук сега мисля, че пак беше стълби. Да, пак беше стълби. Окей. Тук пак беше стълби. Аз го направих преди малко. Мисъл, гледам от туториала, между другото, самия замък. И случайно, ако искате да правите този замък, вашето оцеляване някъде просто искате да го направите, долу под клипа в описанието ще има линк към този туториал. Ютубъра, който го прави, е JeraCraft. Така че долу под клипа в описанието ще има линк към неговия туториал просто. Туториал е доста дълъг, един час и колко беше? Доста е. Това го направихме и тук просто две такива. Също така трябва да сложаме фенсове. Няма да можем, трябва да сложим и така. 1, 2, 3, 4, 5. Ето е достатъчно. Отгоре знаменател, да могат да се развяват. Също така, тук ако сте завлязали тук на тези работи, трябва да има знамена. Но просто все още не съм решил какво знаме да има просто на самите кули. Защото туториала е някакви с рандом такива знамена, но мен не ме кефът. И затова ще видя какви знамена точно да сложа на тези кули. Тук трябва врати. Окей. Така, врата. Явим сега. Опа, тук нещо друго сме забравили. Така. Сложим тези работи. Остава само осветлението, както казах. Да се освети замъка с торчове, за да може да не се спамват гадинки. 100 биксел. Така. Да, така трябва да бъде. Окей. Окей, тук е готово. Само да видя всичко е окей. Да, всичко е окей тук. Нека да го направим също и тук. Така.
Окей, направихме. Нека да сложим тези работи. Добре, готово е. И да, мисля, че е готов на замъка. Както казах, остана да се направят знамената, пода и осветление по самия замък. Също така и стълби да се направят за самите кули, отвътре да може да се качва, а не само да се лети, както аз сега в момента правя. И не знам друго какво да кажа, много съм доволен от това, което направих на спауна. Мен лично много ме радва това, което направих. Официално вече си имаме постройка на спауна и то не е малък, както виждате. Само ще взема малко ракети тук. Да. О, къде отиде тук? Добре. Е така. Нека сега да го разглеждаме с ракетите. Мега, мега яко е да се снима с повече FPS, просто е уникално чувството. Ето такова нещо представлява замъка, най-вероятно на тъмнел, може би сте го видяли вече, не знам. Още не съм решил какво ще сложа на тъмнела. Най-вероятно ще е самия замък, но дали ще е по дефал, дали с моя текчерпак, дали с шейдъри, не знам общо взето. Нека да включа също така и моя текчерпак. Готово. Вече може да го видите и с моя текчер, само нека малко да се заредат чънковете. Ето какво представлява и с моя текчерпак. Пак си е готин, просто кабълстона не си личи толкова както на дефалт. Става въпрос за самите детайли, не за друго. Другото нещо, ще помоля хората от сървъра да приключат вече въпроса с подаръците, защото така и така не можахме да си изберат хора за подаръци, все някой го няма, все някой се легави, взима на друг хартията, някой път недоволен, че се е паднал на този човек да подарява и общо взето надявам се до няколко дена да го направя това нещо, защото наближава Коледа, не за друго. Както си е на лице, почнаха други хора да правят тук, не виждам блокове има, трябва да се премахнат. Почнаха да правят разни проекти, виждам тук Данито с Фризито, почнаха и те да направят един замък по-малък от моя. Ще правим явно някакви битки от неговия замък към моя замък и така нататък. Но моя си е доста як, мен много ми кефи между другото, много се гордея. Вече официално си имаме спаун проект, нещо като знаете миналия сезон беше Таунхол, но този сезон ще бъде замък, ето го. На лице, там виждам още нещо се е започнало, може би от Паулина. Тя нещо беше започнало, но нещо не е клепаше и може би ще се откаже, не знам. Ще съм доволен и ако другите хора от сървъра да почнат да правят някакви проекти и те по спауна, по един проект да има така. Горе-долу да кажем ни малък, ни голям, нали среден проект някакъв. Така общо взето повече постройка ще има по самия спаун. Разбира се, ако искат нещо от помощ, да казват, да мога да си помагаме. Искам да благодаря на всички хора от сървъра, които помогнаха с материали за самия замък. The Wall Street, Данито, който ми помогна малко със строенето. Общо взето те си знаят кои хора са, просто те сега в момента ми дойдоха на къла. Специални благодарности на тях, благодарение на тях стана замъка по-бързо, т.е. с материалите, които ми дадоха. И да, не знам друго какво да кажа. Ако ви е скефил клипа, ударете по един лайк, да не забравяйте. Ако искате все още такива клипове, може да се абонирате за канала ми. Долу под клипа в описанието не забравяйте другите линкове към другите хора от сървъра, които са снимали в тук и така нататък. И чао-чао!